А1 прави технологиите лесни и достъпни за всички. Сега с новата ни услуга Видеомагазин А1 ви дава възможността да пазарувате онлайн с помощта на консултант от магазините ни. По-лесно, по-удобно и по-бързо от всякога. През мобилен телефон или компютър, само чрез един клик на страницата на А1.bg. Можете да се свържете с нас всеки ден от седмицата и спокойно да се възползвате от професионална консултация и бърз достъп до най-новите предложения за мобилни телефони, интернет и телевизия. И тъй като А1 уважава личното пространство, видеовръзката е еднопосочна, без да се налага да използвате вашата камера. Здравейте! Добре дошли в нашия видеомагазин. Чрез А1 видеомагазин е възможно да се консултирате за различни абонаментни планове, да сравните различни устройства, да изберете подходящия за вас телевизионен пакет или да проверите за покритие на услугата, от която се интересувате. А с възможността за експресна инсталация всичко може да се случи по-бързо, отколкото предполагате, едва в рамките на 24 часа. Сега можете да разгледате отблизо най-новите смарт-часовници, дизайнерски безжични слушалки, а защо не и телевизор или дори пречиствател за въздух. Като за всичко това ще получите професионална консултация и директна демонстрация от служител на А1. Когато сте направили вашия информиран избор, служителите и партньорите на А1 ще се погрижат да получите всичко на избран от вас адрес напълно безплатно. С новата услуга на А1 видеомагазин получавате това, което ви трябва бързо, удобно, лесно и най-важното, без дори да се лишавате от уюта на своя дом. А1. Само поискай!